Тъй като счетоводителката е по-добра по плащанията. Ти разписа резервацията, тя преведе плащането. Тук мъжът е взел решението. Да. Вие си взимате един тристаен апартамент, Да. който е изцяло южен, с директна гледка към Копитото. Защо точно този апартамент? Витоша така хубаво се вижда Копитото. Гората просто те затиска и ти си в един невероятен уют между гората и твоето жилище. Все едно София не съществува. За 15 минути пеш в гората. Схемата на плащане при вас 10% на предварителен, на първа копка 10, 10 на 14. Точно така. И накрая вече прях 16-70%. С кое ти спечелихме доверието основно? Най-вече с това, че сте млади и съвсем искрено разказахте за всички неща. Нямаше нещо, тук сега това не може, това не може. Вие като любители или професионални спортисти, да оцените, че в нашия парк имаме външна фитнес площадка, имаме и зона, която е за йога и медитация, и допълнително към това в третият ни етап имаме и фитнес зала. Сега вие идвате тук от един много хубав повод. Имате внуче. Точно така. Честито! Благодаря. Много благодаря. Живка искаше да ми го покаже даже преди Да. малко. Дай да го видя. Много е сладък. Момченце или момиченце? Момченце. И Аз правя само момичета, но се оказа, че Зета прави и момчета. Защото първото е момиче. Колко е мъничко, да. Много е Да. сладко. А това е по-голямото Това е внуче, каката. което го Да, държи. това е Как? как? която не На иска да 6 се години. снима, обаче желанието да види бебето. Беше по-голямо и успяхте да я Абсолютно. снимат. Пу. Да са живи и здрави, страхотно. Значи днес енергията е страхотна, деня е страхотен. Само хубави поводи. То на хубави хора, хубави поводи. Да, Дано да е така. И така. Ние се запознахме всъщност първо с Петър. Да. Ти дойде в офиса. Обади ми се даже по телефона и както По се чухме по телефона ти телефона, се веднага обадих. дойде. Да. Нещо такова беше, мисля, че. Защото си харесал мястото. Само заради мястото. Ама след това и тебе те харесах, но това е различно вече. Знам, че ти дойде, направих ти Да. презентация и в същия ден разписахме резервацията. Точно. И в началото ми се стори така много строг, авторитетен човек. Аз даже се притесних леко, като те видях. Така изглежда. Така изглежда, а всъщност си много благ. Да. Искате ли да ми разкажете вие двамата как се запознахте? О, Тя е много дълга историята. Знаех си, че ще има тук нещо интересно. Защото аз съм от Френската гимназия в Стара Загора, а тя е от Английската гимназия в Пловдив. Мои приятели, с които аз живях в Стара Загора от гимназията, се явяват нейни братовчеди. Но това нещо не го знаем, а те се ожениха съвсем млади, някъде 11 след клас. училище, 11 клас. Защото девойката беше бременна. Тоест, нейната братовчетка първа беше бременна. Но до там нищо, ние сме на сватбата, аз съм като приятел. Вие се запознавате на сватбата. Не. Изобщо не се Не. познавам. Там Аз сме и на двамата. сватбата присъстваме и двамата, тя като роднина, аз като приятел на семейство. Да, там се запознавате на Не. тази сватба. Не. Въобще не се Минава познавам. време, вече аз идвам в София, започвам да уча външна търговия, тя учи счетоводство. И двамата обаче сме спортисти, аз съм волейболист, тя е атлетка. И ходим на спортни лагери. И фактически на спортния лагер се запознахме. Аз си бях обещал жена от Стара Загора никога. Но в последствие така стана, запознахме се. И най-интересното беше, говорим си разни неща и гледаме някакви албуми, отиваме на гости на моята братовчетка и гледаме някакви албуми. Която е моя приятелка И от гимназията. Да. на тия албуми двамата сме почти един до друг, обаче нито той ми е обърнал внимание, нито аз.
Виж колко интересно, съдбата ви е срещнала и преди. Да, 2 пъти ви среща. да, и в последствие съдбата реши случая. До живот стана. Да, до Второто живот. виждане беше до живот. Да, Да. за сега така. Как стана? Стана по някакъв много естествен път. Тя почна да идва, да не ходи на нейните спортни лагери, като бяхме в института, а почна да идва на моите спортни лагери и даже нямаше къде да спи. А ти си организирал спортни лагери? Не, те са организирани от института. Така. Ние сме волейболен отбор на института, мъжки и женски, а те са атлети на института. По същия начин. Но ние ходим на спортни лагери на различни места. И тя почна да идва при нас на спортните лагери. И аз къде да я сложа, при волейболистките, защото няма как да дойде при мен. И така постепенно, всяка година и дет се казва, взе диплома за волейбол без да е играла. Била е с връзки. Да, А, с абсолютно. Винаги с големи- връзки става. Големи връзки. Най-добрата волейболистка сред атлети. Да. Да, вие от колко време сте заедно? Ми, Официално от 83-та. да. А преди Еха. това 3 години. А, 30 и... не 30. За, 40 и- 40, да! за съжаление вече не са 30, ами са 43. За щастие. Да, За за щастие. щастие. Златна сватба скоро, нали? 50 е златна сватба. Еми, Горе-долу. с пълна сила отиваме натам. Живи и здрави. Прекрасно. Какво е чувството да си с някой 40 и повече години? Да градиш с него дом, семейство, да си с него в добро и в зло. Това вече в днешно време е много рядко срещано, а всъщност е, може би, най-ценното. Не е много лесно. Не е много лесно, но се случва. Ние с компромиси. То не винаги трябва някой да отстъпи. Да, другия... децата са, да се може би, съгласиш с- водещия фактор в схемата, защото имаме 2 момичета, които пък имат голяма разлика помежду си, 13 години. Малката е на 27, голямата е на 41. Така. И общо взето бориме се. Бориме се, добре, че сме били спортисти. Ние не бяхме съвсем професионални спортисти, но достатъчно професионални. Волята от спорта е помогнала и за брак. Да, и за И брака. за всичко, и за живота. Така е. И Човек почнахме, трябва да като дойдохме в София, тъй като и двамата не сме софийски жители. Тогава беше страшна историята. Аз бях по разпределение в Балкан Каримпекс. Но разпределението важи 3 години. След 3-та година фирмата те иска, обаче полицаите не те искат. Трябва да напуснеш. Нямаш право да стоиш в София. Но връзките на фирмата надделяха. И така останахме. Изведнъж като отпадна вече софийското жителство, заживяхме нормално. При нея беше голям проблем, докато и намерим работа. Защото тя е на база на мен в София, пък аз нямам база реално. Но намерихме работа и така се приборихме. Сменихме много работи. Достигнахме голям професионализъм в индустриалните машини, но те ги закриха. След това бяхме заедно и в една фирма Алфа Транспортна. И колеги сте били, значи. Да. Аз продавах храна. Тя беше счетоводител на фирмата. И така до днес. А вие къде сте живяли в София? Започнахме най-напред в младост, около Мусагеница. Защото института беше в същата посока. Студентски град. Тогава Техническия беше институт. Ви Карл Маркс.
След това се преместихме в центъра на Волгоград и Дондуков. Васил Левски сега. Васил Левски сега. Оттам отидахме в Гоце Делчев. И от Гоце Делчев вече отидахме в Кърпозица, в Рая. И от колко време сте там? От 94-та година сме в Кърпозица, реално. Над 30 години. Да. Там в началото аз си мисля, че тук няма нужда да си купуваш гараж и продадах всичките гаражи, които имах. И в един момент се оказа, че не е точно така. Защото както бяха абсолютно празни улиците, хората почнаха да прииждат. Защото самото място е много чисто. Изключително чисто и това прави впечатление. И другото, което е, че имаш само къщи. Там бяхме 4 кооперации на улицата и те по 3-4 етажа. Просто беше много спокойно. Сега малко стана по-трудничко. Кърпузица открих преди да имаме апартамента там. Защото наблизо имаше едно заведение, аз водех гости, които ми бяха в един ресторант. И уникалното беше, че като излезеш някъде към 3-4 часа, луната огрява и изпадаш в една ситуация, все едно луната е като слънцето. Виждаш сенки на дърветата, твоите сенки. Нещо, което няма къде да го видиш другаде в София. Романтика. Да, изключителна романтика, изключителна красота. И това правеше впечатление и на моите гости. Те бяха най-различни, но въпреки това бяха основно от Западна Европа. Защото аз работех с Западна Европа. И чужденците сме впечатлили с Кърпозица. Да, абсолютно. И това е нещо, което не можеш да го видиш другаде. Това е най-впечатляващото и даже почнахме да ходим по-късно в ресторанта, за да като излезем от ресторанта да видим цялата тая картина на тая луна, която свети и тя толкова ярко светеше, че все едно е ден. Ти си не примерно 4-5 сутринта, все едно е около 2 часа на обяд. Да. Да. Страхотно е. Значи, нямаме търпение вече всички да имаме тази картина нощно време. Абсолютно. Тя Отсреща другото, което е Витоша, така хубаво се вижда. Копитото просто е уникално. Гората просто те затиска и ти си в един невероятен уют между гората и твоето жилище. Фактически града изчезва, ти все едно не си в града. Все едно София не съществува. За 15 минути пеш си в гората. Къде го има това? Вие всъщност ми разказахте на една от нашите срещи, че имате много общо с Родопите. Да. И всъщност... Да, за първи път тази гледка аз се видях в Родопите. И я имаме и в София. Да, но не предполагах, че е възможна тази гледка в София. Иначе в Родопите тя съществува както на нито едно друго място в София. Тази гледка няма. Да се събудиш към 3-4 часа и да гледаш луната как свети толкова ярко и толкова силно, че не е нужно да има електричество и кружки. Все едно си вървиш и е осветен. И за това И за избрахте... И за това още
Аз отидах там на мястото, където вие започвате да действате и в момента, в който видях, че тук се прави нещо, веднага потърсих номера и попаднах на тебе. Да. И затова и толкова бързо дойдох и да се видим и да поговорим и така. И взе и решение на първата За среща и веднага. разписа и резервацията. Абсолютно. Веднага нямаше, тъй като счетоводителката е по-добра по плащанията, тя плаща. Ти разписа резервацията, тя преведе плащането. Да. И всъщност аз се срещнах след това с Живка за предварителния договор. Да. Втората ми Точно среща така, беше да. само с нея. Първата беше само с теб, втората само с Точно нея. така, Третата ни беше вече обща. Обща. И на втората среща с Живка за предварителния договор, аз тогава бях впечатлена от твоята положителна нагласа към живота и към света. Спомням си как разказа за едни стъпала, че трябва да ги качваш, че няма асансьор. Да, И с абсолютно. усмивка ми го разказа и каза, че е спорт ли? Как беше? Абе, Я ме да, подсети. ходя си аз като спортист. Всеки ден. Си качваш стълбите. Абсолютно. Значи С това, багажче, без багажче. Петър, да ти кажа, че си късметлия. Това, ако е друга жена и трябва да се качва по стълбите, ще има да е едно мрънкане, едно оплакване, една драма. Тук с усмивка. Ма да, аз се чувствам така активна. Жива. Жива, да. Ходя си без проблем. Вие спорта си го носите в кръвта. Абсолютно, да. И това има значение, защото гледам връстници мои, не искат да ходят. Целта е да ходиш, това е. Въпреки, че града не ти позволява, без кола си загубен, няма как да се движиш по друг начин. Но ние в събота, неделя използваме минералните води в района. Това също е Това е много интересно, да. Това също е изключителна рядкост. Отново Карпузица с 4 различни по състав минерални води и различни по топлина. Значи тази много известната вода, която е на Горна баня, а другата вода, която е на самия път за Перник. Има 2 големи извора. Сега очакваме нов чакопел да пуснат банята с минералната вода, след ремонта. Тоест който го правят дълго време, ама в се един надяваме да се случи. район от, може би, с радиус 2 км, ти имаш някъде 5-6 различни минерални води. Това го няма никъде в света. И отгоре на всичко имаш и планина. Богатство. Да. Богатство. Аз си спомням, че когато ти разказах за рекуператорите като вентилационните системи в нашите спални, ти ми отреагира веднага и за въздуха в района. Да, въздуха е изключително чист в района. И през лятото, когато е много топло, не е нужно да имаш климатик в Карпузица, защото от планината слиза студения въздух от планината. И става едно завъртане на въздуха. Топлия отива към планината, а студения се връща обратно. Това също е вид пречистване на въздуха, който дишаме в този район. Лятно време без нещо да се сложиш на терасата, трудничко ще стоиш. Тоест климатика, Много е приятно. климатика не го ползваш за охлаждане лято, Много рядко. защото Просто не ти е нужен. Допълнителен плюс към нашата енергийна ефективност. Да. Точно така. Това е някаква естествена проветряване. проветряване, Течение, точно да. Има едно течение, планината, което идва. и което Планината тръгва и- някъде винаги около 9 часа. Т.е. 21 часа през нощта започва да слиза. 21 часа по лятно време, за да е.
ясно, идва въздуха, охлажда и си заминава. Вие си взимате един тристаен апартамент, Да. който е изцяло южен, с директна гледка към копитото. Защо точно този апартамент? Той е май за дъщеря ви ще е в последствие? Може би ние ще сме първите така. обитатели. Не си го давате. Да, защото дъщеря ни сигурно ще отиде в този, в който в момента живеем. Но задължително тая посока е с уникална гледка. Тази гледка няма никъде отново в София липсва. И хубавото е, че мястото няма как да се засенчи от някакъв друг строеж. Да. Защото Отпред няма. отсреща е пътя, Точно така, т.е. реално. няма как да стане. То де-факто е реката. Реката, Да. така и виждаш Витоша, което гледката е уникална. Тази гледка е единствена. И тук не е нужно да си на много висок етаж, за да получиш гледка. То де-факто от Ние кота сме на 0 има втори. гледка. На втори. От кота 0 има гледка, а вие сте всъщност на кой етаж? На втори. А други впечатления имате ли, освен на гледката, защото разбрах, че това е водещо. А вие като местни така оценявате изключително високо локацията. Доста предимства изтъкнахте, които смятам, че са много интересни. Нещо от самият комплекс. Ами аз реално комплекса не го видях, смисъл такъв на 100% Ти не си била на му се презентация. доверих. Казах, добре, щом си го харесал, щом така смяташ, ще действаме и толкова. Тук мъжът е взел решението. Да. Аз... Той по принцип доста време търсише нещо да вземе и така нататък. Обаче се спря на Paramount. Колко време си разглеждал, Петър? О, много. Много. Аз дори изтървах по-ниските цени. Късно си ми се обадил. Точно, да. Късничко, да. Но въпреки това, аз като видях комплекса с тия дадености, които ще направите, с тези градинки, магазини, градини, паркинги, гаражи. За мен това ще бъде най-хубавото място. С какво те София. спечелихме ние с тебе първия път в офиса? Ти веднага взе решение и разписа резервация. С мястото най-вече. С мястото. За мен Локацията. мястото е уникално. Но и ни се довери. Те ли беше страх да се довериш така веднага на първата среща и да купиш нещо на зелено? От хора, които не познаваш. Ние за първи път се видяхме в офиса. Да, но аз поразгледах някои неща за вас. Освен това, не мога да си представя, че може да съществува такава схема, такава бандитска история в Европейския съюз, която да се случи. За мен това е невъзможно. С цялото влизане в Шенген, в еврозоната, вече толкова са време, с всичките промени, които предстоят, ние започваме да ставаме нормална страна, въпреки че трябва да изхвърлим там още някои хора, но те вече поемат. Тоест за мен отиваме при една нормална държава, където това не може да се случи. Освен това, аз като се запознах с вас, вие сте млади хора, т.е. гони в амбицията да се доказват. Тоест, няма как, ако трябва нещо така кратковременно или някаква схема, т.е. не е възможно. С кое ти спечелихме доверието основно? Най-вече с това, че сте млади и
съвсем искрено разказахте за всички неща. Нямаше нещо, тук сега това не може, това не може. Вие ме разказахте всичко както си е и както вие смятате да го направите. А схемата за плащане? Схемата за заплащане на мен много ми допада, защото голямата сума е накрая. А голямата сума ще бъде, и ние сме изчислили тя да бъде за края. Тоест, това, което ние правиме е за да получим голямата сума, защото аз имам жилище, което ще продам скоро и с него ще реша нещата. Безспорно то не е на софийско ниво като цена, но достатъчно добро. Тоест, това е правилната схема за мен. А вие сте схемата на плащане при вас? При нас схемата е 10%, 10%, 10% и накрая 70%. Да, 10% на предварителен. Да, както беше На там. копка беше. На първа копка Да. 10, да. 10 на акт 14. Точно така, на акт 14 и накрая вече при акт 16 70%. Тоест, вашето още не сме започнали да го копаем, защото вие сте във втория етап, но вие вече сте платили 10%. Да. И ще продължим да плащаме, защото ние разчитаме на Paramount Garden. А представяте ли си как ще изглежда апартамент? Ами да, много добро разположение има апартамента. Това много ми хареса. С двете спални, кухнята с хола, така широко пространство. И много приятно. Много. А цветово как го виждаш, В Живка? смисъл вътрешно ли? Да. Ние предстои да направим среща с интериорен дизайнер, Аха. ти знаеш, но каква е концепцията, която имаш в главата Ами си? аз по принцип съм в изчистените и по-стандартните неща. Добре. Сега като цветове пак да не е много изкрящо, да е примерно леко между праскова и... но по-убито такова, по-леко, да не е с ярък цвят. Такъв. Прасковени, бежови Да, цветове, нещо такива такива, да. неутрални нюанси. За стените говоря. Да, да. Да. Третата стая, т.е. втората спалня, за внучетата. Да, за гости, за внучета. Когато който дойде, все пак да има къде да Отседне. отседне, да. Ние сме свикнали вече на голям хол с кухня. Това е най-важното, което търсим. И спалните вече са на второ ниво. Да, вие имате простор на всекидневна с френски прозорци от всички страни. Да. Вие като любители или професионални спортисти, може би трябва да кажем, ще оцените, че в нашия парк имаме и външна фитнес площадка, имаме и зона, която е за йога и медитация, и допълнително към това в третият ни етап имаме и фитнес зала, спортна зала. Това е много добре. Аз време на време ходя на йога при един индиец. Да, за внуците детската площадка. И за внуците има детска площадка. Да, супер, Значи да. ти ще си правиш йога, ти ще спортуваш на фитнес площадката и децата ще са на детската площадка. Детската площадка, което решава всички интереси. Всички ще са доволни и щастливи. Да. Абсолютно. Ние вече ходим на детската площадка, но това ходене на детските площадки ще се засили в скоро време. Стават две. Да, стават две. Интересите стават различни. Ще имате шанса да покажете спортните си умения и воля. Да. Абсолютно. Освен това, нашата голямата внучка ходи на плуване и на балет и тя вече е почти спортистка.
По вашите стъпки се движи внучето. т.е. ние имаме нужда задължително и от фитнес зала, и от детска площадка. За да има къде да разтварваме енергията си. Колко е важен спорт в ежедневието? Ами, много е важен. Много е важен, защото ти дава възможност. Аз говоря сега на тая възраст с йога, където ходя. Просто съвсем различно се чувства човек след една такава Практика. практика. Този вид, който по-различен. ние спортуваме, не е някакво тежко натварване, а е спорт, който да ни поддържа във форма. Тоест, ние се чувстваме перфектно да ходим надалече, из планините, на морето, да плуваме. Ето сега. Значи комплекса Paramount Gardens е на 10-15 минути от всичките основни екопътеки в София. Точно, да. Това е самата истина. Те и цяла София ги знае екопътеките, така че няма какво да обясняваме ние за екопътеките. Вие сте на пешеходно разстояние. Да. 15 минути Да. и си в гората. Това е прекрасно нещо. Просто няма друг квартал в София, който да е на такова разстояние. Освен това, Освен Бояна, но те освен там това- са в... Искаш ли водичка? Бояна и Драгалевци са в северна... Те са непрекъснато в зима там. Няма го това нещо, което е в Карпузица. Ти си огрят, ти си слънчев. по-важното на Карпузица е, че тя е от слънчевата страна на планината. Тоест, зимата при нас няма сняг. Отсреща в Драгалевци и в Бояна има дори лед, плюс сняг. И това е ежегодно, ежедневно. А ние хем сме на топло, хем през лятото сме на студено. Не пада сянката от планината върху Карпузица. Обратно, да. Просто супер мястото е страхотно. Ако можете да дадете един съвет за това как човек да е щастлив, какво да търси от живота, какъв би бил този съвет? И това е доста труден и доста лесен въпрос, но най-важното е самия живот показва какво точно да търсиш и какви са ти и самите твои интереси. И много зависи от човека, как е настроен. Просто не можеш на всяка цена да искаш нещо да се случи, а то не се случва и ти да се тормозиш по този начин. Как да си щастлив? Ти никога няма да бъдеш щастлив. Ето за тази лекота ти говорих. Да, Трябва да... Никога, като подхождаш към нещо, не трябва да си настроен така, че да стане на всяка цена. Ами ако не стане, е добре, не е станало. Изкуството да Да. пуснеш, Точно така. Да, да се адаптираш, компромис. точно така. Искаш да допълниш нещо, те усещам. Да. Аз от малък, тъй като съм роден в Родопите, и музиката, тя влиза в теб. И музиката ти дава също щастие. И дори се изненадах, като отидах в Стара Загора. Там видях хора, които не могат да пеят. Да За разбираме, че Живка пее добре. За мен това беше голям Стрес. стрес. Аз не можех да си представя как има хора, които не харесват музиката, без значение каква е, и не могат да пеят. Най-вече не могат да пеят. Да. И дори като се събирахме така на студентски компании след това, аз свиря на китара и пееме, и имам един братовчет,
той ги слуша, че си говорят нещо, не участват в пеенето. Им казва, моля ви се, идете там отсреща в другата стая, стойте там и си говорете колкото искате, а ние искаме да си пееме. Точно така. Да, и така се получава. Това е също част от щастието и от удоволствието. Тоест, в контекст на разговора, за да е щастлив един човек, просто трябва да се отпусне, да си отпусне душата, да пее и да се забавлява. Да. Да не се приема толкова на сериозно. Абсолютно. Това е, може би, болестно състояние на българите, да се приемат на много сериозно да се вземат. То не е нужно. Всичко се определя от нивото на хората и от моженето и неможенето. Така че да, няма смисъл да се правиш на велик. По-добре е да покажеш какво можеш, а хората да преценят колко си велик или колко не си. И когато подхождаш към нещо, не трябва да си предварително да си се настроил, че трябва по този начин да стане. Като стане така, добре, като не стане, пак добре. Да се довериш малко на Вселената Да. Да, Сега, и на Бога. да. абсолютно. А така като си правиш очаквания и се разочароваш, след това страдаш. Това нещо, че си се разочаровал. Защо трябва да си го причиняваш? Може би ние разбрахме какво е щастието въобще точно във връзка с въпроса за това, че сме тръгнали по-рано. По-рано сме напуснали семейния дом. Тоест и двамата сме тръгнали по пътя си на 13 години сами. Тоест родителите ни са били поне на 200 км, на 100 км. Това също изиграва някаква роля да можеш да се справиш. Сам в живота. Да не можеш. Да не се огъваш. Да не се натварваш нещата. излишно, да приемаш нещата такива каквито са. А какво се е случило, че на 13? Защото езиковите гимназии тогава бяха много на мода. За да учиш езикова гимназия, Нямаше във всеки град. имаше само в няколко Областни града. примерно, както аз съм от Смолен, единственото място, където можех да уча езикова гимназия по това време, беше Френски език в Стара Загора. Да. Можех да уча само в Пловдивската езикова гимназия, която е английска. Но пак благодарение на желанието на майка ми, която знаеше френски, вече за нея нямаше друг език, освен френски. Ти си от семейство, където френския явно е бил на почит. Да, майка ми е учителка по френски и литература. И оттам Стара Загора беше единственото място. Защото тогава системата беше по-друга. Не можеш да си избираш където искаш, а те ти казват къде може да участваш. По район. Разпределят те. Да, така е било. Район. Значи, Имаш ако искаш район. да учиш френски, в Стара Загора. Ако искаш Само да там. учиш английски, в Пловдив. Да. Както аз съм от Стара Загора, трябваше в Пловдив да кандидатствам и там да завърша гимназия с английски език. Просто тия И гимназии... там задължително си на общежитие. Не можеш някъде другаде да се размотаваш. Да. Строг режим. Първата година задължително само на английски се говори. Английски. След обяд, сутрин. При нас френски преподаватели. Да ви кажа, че малко по малко май направихме една формула за щастие. Така, ако обобщим, измъкнахме доста важна и интересна информация. Без очаквания, без на всяка цена, да се доверим на Бога и на Вселената, да се забавляваме, да пеем, да се радваме на живота, да се отпуснем, да не се приемаме толкова насериозно. И всъщност е важно от
по-ранна възраст да сме самостоятелни и да се сблъскаме с живота, за да можем да се справим с него по един по-добър и по-ефективен начин. Много е важно това. Ако мога, нямаше как моите деца да ги пратя някъде. Не. Си бяга тук. Ние ги Но пратихме, все пак, пратихме ги, но на по-късна възраст. Да, вече бяха зрели. Това е примерно и недоброто на София, че всичко е налично. Тоест Да. няма на такава по-малка възраст къде да ги изстреляш. Не може да се отървеш Да, толкова да, лесно. точно така. Ето малката нещерка беше в Франция като студентка, изключително добре и се отрази. Тя по крачките на баща си, на баба си. Да. френски. Много така искаше да се докаже, че е по-добра от баща си. Така. Доказа ли се? Доказа ли се? Вкъщи на френски ли си говорите двамата? Говориме си, да, понякога. Но най-вече като ходиме във Франция, става голямо шоу, защото мамито иска да говори на французите на английски, а те и обясняват, че не може да говори на В момента, английски. в който разберат, че той говори френски, ме отрязват тотално. Край. Край, аз Зачерквате. повече не Това съществувам. А ти знаеш ли, че je parle français un peu? Не? Важно е това. Важно е, да. Сега аз пред камера искам да ви благодаря за отделеното време и за това, че ни се доверихте. И да ви кажа, че всичко, което сме обещали, ще го изпълним и ще дадем отгоре от това, което сме обещали. Ние вярваме във вас. Благодаря ви за Дай доверието. Боже, така да стане и ние благодариме. Благодаря. Може ли да ви гушна? За финал, благодаря ви. Радвам се, че сте част от нашата общност. И ние благодариме.